И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод в сървъра на браточките. И днешния епизод, който се пада, мисля, че 15-ти епизод. Да, 15-ти епизод. Ще покажа какво има около спауна и какви работи ще се случат в бъдеще. Това е тунела ми, който води към моето оцеляване. Тоест, сега в момента сме в недъра, за тези, които още не са се досетили. Да. Предишния епизод бях ви казал, че няма да показвам спална какво се случва, но някои от вас настояваха да покажа какви работи има и аз ето сега ще ходим този епизод специално да видим само около спална какви работи има. О, тук виждам напредък. Този таван мисля, че го нямаше, но сега го има. Явно сисито е поработила тук. Защото, както знаете, Елена я няма. И логичното обяснение е, че Систо е направил това. Нека да влезем, това е спална. Също така трябва да си пусна и звука на самата игра. Секунда. Без паника. Така, вече би трябвало да чувате. Нощта, което е малко притеснително, така го казвам, защото може някой от моите джихадисти да гръмне. Все още се пробвам да направя тези черпака си и криперите да изглеждат като моя скин, но все още просто няма такъв човек, който да ми го направи. Така, тук виждам в замъка няма нещо ново, всичко си е по-старамо. Да. Това е общо взето спална, самия замък, главния щаб. Тук долу си беше моб грайндъра. Мисля, че нагоре може би няма нещо ново, но това е, вижте колко просто колко яко е се получило главата на дракона. Много яко е станало. Да, това е общо взето от замъка, само че търсех си някакво легло, за да стане поне ден, но не можах да намеря някакво легло. Нека да потърсим още малко. Не може да няма. Или някъде вънка, може би. Окей, ще отиме вънка. Или пък е, може би, тук някъде. Не, тук няма. Добре, надявам се да направим някакъв фел с моите джихадисти, защото става лошо. Така, тук като гледам и тук няма нещо ново, всичко си е по-старамо. Там си е съдебната палата, тук виждам, че малко са декорирали местото за гледане отгоре. Там виждам някаква кула. Окей. Там виждам някаква кула. Добре, моя скин си е тук. Още не съм изгонен от сървъра. Добре. Охо, тук виждам някакъв парк. Да. Я видиме. Всъщност аз тези работи бях ги виждал. Но само в стрима на Венци. Да се призная честно, аз не съм идвал спална от доста време. От мега доста време. Минавам си транзит, просто отивам направо енд фермата. И тъй като не строя в момента нищо по спална и затова просто не идвам. А и не помагам на никой. Да. Това е истината. Така. Виждаме балони, които държат това. Бра, парк. Виждам тук някакъв мини-голф. Даже, о, даже и тук на това, на земята сме направили бра, парк. Браточките парк, явно. Окей, нека да влеземе в този парк. Виждам там Макдоналдс, това е, явно беше на F1 спринт, доколко си спомням, защото гледам и неговите клипове все пак. Обичам да си гледам клиповете на другите хора, които снимат в сървъра.
Кулата е на Венци, но защо го е направил тук, това не си го давам обяснение така. Мисля, че беше направил нещо свързано с крилата, защото доколко си спомням, той има и неговата база. Такава кула, само че по-голяма и по... Да, сетихте се. Това е PvP арената на Венци, който е завършен. Още не сме направили PvP-та вътре. Трябва някой път да правиме и да снимаме. Ще се получи, мисля, че е интересно. Да. А това е Макдоналдс. Постройката на FNO Sprint. Заедно с Nicky Games го отвориха. Но като гледам, още нищо не се продава. Просто явно декоративно само. Ще кихна. Добре, кихнах. Виждам, че става ден. Да, това е добре. Защото търсех наоколо дали има легло. Това е KFC-то на Сиси-то, който бях направил. Ето този чикен кукър, но виждам, че... А, не, няма нещо промяна. Просто сложих тук долу хопър. Да. What? Пълене. Добре. Така. Хубаво се е получил, браво. Тук виждаме някаква декорация от дървета. Да, отново идваме в браточките парка. Тук, тези декорации много хубаво станали, браво. Голфа. Мисля, че добре дошли на мини голф. Правилата на играта, всеки трябва да си избере различно топче от останалите играчи, да си напълни инвентара, за да не взима топчето. На другите играчи по терена има скрити дупки. Паднали в тях или във водата, играча трябва да започне от начало. Победителя е този, който е преминал с най-малко хвърляне. Приятна игра. Мерси. Няма с кой да играем, така че няма смисъл да ви показвам. Това е общо взето. Тук... Това какво е? Това явно пак е за мини голфа. Тук виждаме някакви работи. Добре. А, ето го. Това го търсихме. Намерихме го най-сетне. И тук има нещо. Явно е започнато някакъв проект, но няма да... То го показахме вече. След тая. Тук и това е интересното, защото тук исках да ви покажа. Направим впечатление, че тук всеки си прави нещо, т.е. остава си резултатите. Бледолики е 6,56, Ели 8,45, Вената 4,57. Той е чойтер. Верният роб на Вената. Пшело 9,8. Тук явно е имал технически проблем по трасето явно. Спукал гума. Вече подобрен. 5,28. Браво. Еми, ще се опитам поне да направя колкото пшело, защото като гледам, не ми се вярва да подобря резултата на Вената. Той наистина, виждате, поне тук е двойна е разликата с Елена. Не знам какво е направил, но това е доста според мене. Мисля, че от тук се започва старт. Да, от тук се започва. Ще вземе някаква лодка. Откъде се започва от тук? Трябва нещо да правя явно. Окей, ръчката като дръпна. Тук ще се такова, добре. Нека да дръпнем ето тази ръчка и да скачаме. Оп, оп, оп. Какво стана, бе? What? Фалшив старт. Нека да се върнем. Коя ръчка бях дръпнал? Мисля, че тази, да. Защо така стана?
Явно трябва оттам по бавно ли да минавам? Сложим така. И всичко си е окей ли? Да. Търпаме. Добре. Минахме. Охо, тук какви препятствия има. Мисля, че се забавя доста. Има и крал. Се те препятствия, бе. Така. Мисля, че трябваше да снимам с F5. Тоест, да виждате и скина ми, но се тая. Така ми е по-лесно, може би. Охо, мисля, че трябва да се пази от тея. Добре. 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 Нищо не направиха. Само бават. Така, така. Имаме шанс, имаме шанс. What? То насаме било е. А, добре. Няма... Най-вероятно ще сме последни. То това е ясно. Все пак за първи път минавам по трасето. Е, тук ще стане някакъв фейл. Опитвам се да не се блъсна в тях, но виждате. Те сами си идват. Наистина е доста голямо трасето е. Под замъка минава, забележете. Тук някой си останал с лодката. Това е най-вероятно пчело с ония резултат. Казах ви, че е спукал гума някъде. Добре, тук хубаво минаваме, но мисля, че доста се забавих. И то прекалено доста даже. Със сигурност ще мина 5 минути. Тоест, по... Те не са истински 5 минути, а по това, дето се пуска от хопъра. Хопърският таймър. Добре, бе, още колко има, бе? Доста се постарали, браво на тях. Няма ли някакво турбо да включа нитро от такива работи? Да не съм взел най-бавната лодка. Оп, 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 тука, тука, тука. Не! Е, тука наистина доста забавих. Виждам го, финиша. Давай, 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 давай. Къде трябва да спра? Коя е ръчката? Я да видиме. 5 минути. А не. 4:46. What? 1, 2, 3, 4. 4:46. 4:46. О, подобрихме рекорда на бенето. 4:46. Нека да го напишеме. Така. 4:46. Така. Четири, четири си шест.
О, чак. Има разстояние. 4, 46. Така, да се мотивират малко момчета да играят по-сериозно. Защото вече имаме нов рекорд. Мисля, че над 5 минути, смисъл над 5, такова, 5 стака къво ще получи, но видяхте, имаше на някои места доста забавих, особено там място с леда. На някои места така лекичко се ударих. И мисля, че за 4, 20, 30 това ще е най-големия рекорд според мене. Но със сигурност ще е 4 и нещо. Та така, нека отиваме и към едно място друго, където има още едно нещо. Това е селото на Вената. Той си карва събовете, т.е. като стримва, карва рандом събове, така на случайен принцип. И след като си влязат, оцеляват тук и трябва да построят нещо на местото, което те са направили. Сега в момента отиваме натам. По пътя надявам се да срещна някое легло, защото не знам какво ще стане. Страх ме е да не гръмне нещо, не за друго. Селото се намира ето тук. То си има и мост, за какво тук. Има си и път. Аз тъпча налево надесно. И аз съм един голям идиот. Там горе има нещо. Това явно е Елена. Така, навлизаме в селото и виждате. Не знам къщите на кой са, така че нищо не казвам. Ето първата къща, която като гледаме хубава. Да, хубавичка е, малка спретната къщичка. Браво на момчето, който го е направил. Няма табела, защото. Тук виждам някакви фермички, декоративни. Браво. Тук недовършена къща, която е. Да не казвам сега, да не влизаме в подробности. Но не е завършена. Така. Отиваме насам. Виждаме. Какво е това? Шоп за Ender Pearls Манберге. Добре. Явиме. Тук си вземи Ender Pearls, ценоразпис 1 стак, 3 айран, 2 стака, 3 голд, 3 стака, 1 дъма, 5 стака, 1 емералд. Остави тук, понеже не оставаме много. Оборотът отива за Елена. О, не. Добре, браво, хубаво си го измислил, но мисля, че можеш и с по-хубави материали да го направиш. Тук виждам нещо. Участъкът на браточките с Манбеге. О, той е направил две постройки. Участъкът. Това е явно като някакъв вид затвор. Задържаните явно идват тук. Ето тук седят. А, легло! Добре. Вече е ден, по-спокойни сме. Веществени доказателства. Така, така, добре. Тук го няма вещественото доказателство на бледоликия. Запалката. Добре. Както и да е. Виждаме, че насам има някаква пътечка. Още една къща, която е пахула. Мисля, че тук ако се сложат обратни стълби надолу, ще изглежда по-хубаво. Но както и да е. Тони Бул. Явно не се е досетил момчето. Или пък така му харесва. И тази врата. Ох, че. Така не се слага врата. Ето така се слага. Добре. О! Някакво голямо дърво. Което не знам кой го е направил. Но като гледам не му се е получило. Доста материали хвалил тук. Браво. Браво на него, но нещо не му се е получило дървото. Или на нея, може да е момиче. Защото доколкото си спомням и Стефи е съп на вената, може и тя да е направила нещо, не знам. Тони Бул отново, малка спретната къщичка. О!
Кой ми цели? Къде си? Даже не си направил труда да направи тук такова. Явно не му е стигнало времето. Добре, насам мисля, че няма нищо вече. Отиваме натам. Клипа, като гледам, ще стане доста дълъг. Но, има какво да си гледате. Тук виждам нещо като... А, тук е да си хващаме риба. Ясно. Окей. Хубаво се е получил, браво. Не знам кой го направи отново, защото няма табела. Тук виждаме някой... мисля, че с тези дървета малко са се прекалили, защото... Не знам. Но поне има торчове навсякъде, това е хубаво. Малко мовче. А, това е къщата на Вената. Да, това е къщата на Вената. Браво на Венци, много хубаво му се е получил. Тук виждам, че има някакъв път. Заешката дупка на заяка. Де е Наско, Вената е слаб. Заешката дупка. Don't touch motherfucker. Така. Окей. А тук има още някакъв друг път. Еми, това е явно, защото друго... А, виждам още една къща на там. О, там има някаква хубава къщичка. Така, обикновена си изглежда, но виждате далече някакво е такова направено. А, това е къща на Бледоликия. Да, на Бледоликия. Моста просто е уникален. Не знам кой го направил, но браво. Така. Тази къща, църква, Ревси. А, това е донейтера на Венци. Или е той самия го направил, Ревси, да. Може да е Ревси самия. Направил някаква къща. Къща е. О, добре. Да, къща е. Хубаво, интересно място го направил. Браво, браво на Ревси. Това е кулата на Вената, от тук, който си скачаме така рандом, за да летиме. Но той мисля, че го използва, за да лети към селените, който има. Насам, има ли още нещо? Защото виждам, че има някакъв път. Май няма нищо. Или има. Тук е някакъв парцел. Парцел, да. Тук още парцели. Окей. Мисля, че може да направя и аз нещо. Тук. Да. Ще направя една къща. Защото виждам, че всички са направили къща и аз трябва да направя къща. Ще направя една къща, която вече е построена в моята база и сте видяли в предишния клип. Защо да не направя тука? Да. Защото местото е точно на самата къща. Това какво е? Дани. Къщата на преклонението. Интересно е. Добре, има ли още нещо? Защото виждам, че тук доста има пътечки на сам вълът. Още има някакви работи, явим. Това какво е? Някакви чистове. Виждам, има още една къща. Яката къща на Алекс. Тук декорация виждаме. Тук виждам табели. Фермата на Алекс, не е пипай. Изкушавам се. Да. Щом пише не пипай, ще се пипа. Кладенец на желанията. Пожелах си. Мета. Само аз работя тук. Тук работя. Работилница Алекс. Това му че доста работи направил.
Това нещо, да, както си знаех, е скина на Елена е. Явно от тук да се вижда самото село. Наистина виждате, доста хубаво се е получил, но забележете, на някои места има прекалено много дървета и не се виждат самите постройки. Но ще видим, може и да се разсърдат. Това трябва да опитам стрима. И така, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да лайкнете клипа. И чао!